това заявление ние си отиваме заедно с Христо Иванов ми се вижда като доста сериозен ултиматум, който не бих искал нито да се поставя, нито да бъде някакво изрично изискване при положение, че всъщност ДСБ би следвало да стои зад Петър Москов като техен министър. Колкото и нали, да не ми се иска да го кажа, е факт. Факт е, че има проблеми, има конфликти и не би следвало да се работи по този начин. Не трябваше да се случва така, така всички от кабинета търпим, как да кажа, удари. Не удари, но така да кажа, усещаме това напрежение. То напрежението не е само в Министерството. Напрежението си е по целия кабинет и това е нещо, което не следваше да се случва.